Добър ден! Това са обедните централни новини на телевизия Европа на 2 декември. С мен Камелия Стоянова. Започваме с водещите теми. Частично бедствено положение е обявено в кюстендилското село Гърляно. Каква е ситуацията след проливните дъждове през последното денонощие? Водещите международни агенции Fitch и Standard & Poor's повишиха кредитния рейтинг на България. Сблъсъци белязаха началото на Конгреса на Алтернатива за Германия. Частично бедствено положение в кюстендилското село Гърлено заради проливните дъждове. С повече подробности сега репортерът ни Християна Стефанова. Добър ден, Хрис. Добър ден. Точно така, частично бедствено положение е обявено в кюстендилското село Гърляно. Виждате и зад мен бурните води на реката. Продължава укрепването на дигите. Тук е и пожарна безопасност, екипи на пожарна безопасност и екипи на полицията, които подпомагат екипите, за да може по-бързо да се стигне до укрепване на дигите и да не се стигне до преливане на реката. Над 5 пъти е завишила нивото си река Бистрица тук през последните следното денонощие заради проливните дъждове. Към момента ситуацията можем да кажем, че е овладяна и спокойна, защото вече и дъждът тук е спрял. С повече подробности сега ще научим всъщност от кметът на Кюстендил Петър Паунов, с който ще направим обзор на ситуацията от вчера до днес. Какво може да кажете? Спокойна ли е ситуацията? Овладяна ли е? И какво се случи през миналата нощ? Вече за щастие струва ми се, че овладяна ситуацията, но още от снощи започнаше, имаше напрежение с стълбове, с колегите от ЧЕЗ веднага работа, укрепителни действия в района на село Гърлено, за да не бъдат заляти улици. През нощта вече 4 часа започна и същинската приливна вълна. Очевидно засиленото снеготопене вече даде свой резултат. Към момента виждате, че овладяно. За съжаление пострадаха 2 или 3 постройки, а 2 или 3 са още са рискови. Хората живееха извън територията на общината и така, че трудно можахме да установим връзка. Нямаше достъп до техника. Мостовете бяха проблемни, които са към село Ръсово и Долно село. За щастие и там колегите с пътната техника веднага успяха да опушат. Дърветата бяха почистени. В момента укрепителните действия и се надявам в бъдеще да нямаме по-тежки последствия. При село Жабокрът също овладяна ситуацията. Нашите екипи в момента изграждат диги. Благодарности към всички, които през цялата нощ се трудеха. Има ли опасност за хората тук? Има ли нужда от евакуация? Има ли евакуирани семейства вече тук? Евакуацията беше факт още с нощи. Ние бяхме предупредили предварително очакваните валежи. И близо метър беше снега в планината, така че очаквахме засилено снеготопене, така че бяха предупредени всички семейства. Така че щетите за щастие са само материални. Колко хора са евакуирани? 20 човека са тук в Устието бяха предупредени, така че предварително те да се оттеглят. От тук нататък не е имало критична ситуация, поне по отношение живота на хората. Тези две постройки в какво състояние са? Наводнени ли са те? Подкопани се, виждате, че имаме подкопани къщи в момента. Надяваме се, че обаче в момента, в който се умяхме да коригираме Устието на реката, вече да бъдат спасени. Има ли други засегнати места населени в региона, които също се налага да бъдат евакуирани семейства или има нанесени щети? Село Жабокрът имаше заляти дворове и къщи, които са наводнени. В момента обаче казвам, че екипите са там, отводняват се и се изграждат диги на място. Очаквате ли нови проблеми тук с реката? Хората тук ни споделиха, че това е втория път, в който дигите поддават от 2009 година насам. За съжаление, да. Ние сме изразили своите съмнения относно качественото изпълнение преди време. Знаете, че имахме съдебни спорове и много тежки с тогавашната фирма изпълнител. Пълен анализ на ситуацията. Ще бъде направено и ново проектиране. Надявам се съвместно с специалистите от Комисия по бедствия и аварии да бъде изчистена ситуацията. Колко време ще ви отнеме оправянето на щетите, справянето с ситуацията, знаете ли? Справянето с ситуацията се надяваме да е въпрос на часове, за да дигнем бедственото положение. Иначе укрепителните работи ще траят месеци. Изцяло ново проектиране с укрепителни съоръжения, разбира се, с съответното залесяване, за да няма подобни ситуации в бъдеще. Може би да успокоим хората тук, че няма опасност за тях. Щастие, да, благодаря на Бог и на всички, които работиха тая нощ. Много ви благодаря. Това беше Петър Паунов, кмет на община Кюстендил. Както разбрахте, опасност за хората тук няма, но има нанесени щети на две от постройките в селото. Хората обаче тук малко по-рано днес ни споделиха, че части от дворовете също са заляти с вода от приливната вълна от река Бистрица. Нека да чуем повече от тях за изминалата нощ. Много вода има от снега и от дъждовете. Чува се непрекъснато боботане на камъните. Реката в момента малко е спаднала, но и надолу е много опасно. Ние живеем малко в долния край, където е отнесена тази ограда, следващите къщи. И надолу реката вече е в ливадите. Коритото се е разширило и се е променило
защото много камъни и дървета са донесени от гората. Има ли наводнени къщи и дворове? Къщи няма, но ливадите, това са дворове, така ги казваме, ливадите са заляти с вода. А вече надолу към Раненци и Долно село, сигурно вече има и къщи, защото те са до реката, както тази падна тук на комшията. Кога започна приливната вълна? Ими още вчера сутринта, предишната нощ започна така да се увеличава и вчера вече беше много голяма реката. Кога спря дъжда днес? През сутринта спря към 6 часа някъде. Но цяла нощ валя и тя се увеличаваше. Безсънна нощ изкарахте тук? Ей, безсънна. Няма начин, не може да се спи, това е бедствено положение. За втори път ни се случва и вече имаме страх. Аз съм от село Русово, малко по-надолу. Там е нещо страшно. Реката се е разляла сигурно на 100 метра. И в дворовете на хората, къщите, близко до тях е стигнала. Има залячи дворовете? Да, дворове, овощни градини, целите са залети. Безопасена ли е там реката, която мина? Ами беше направена, дига обаче е отнесена. Няма нищо. И още за ситуацията в Кюстендилска област. Едно семейство е било евакуирано в Дупница заради подкопана стена от къща. Натрупани са допълнителни чували с пясък на река Бистришка. В община Дупница има подадени общо два сигнала. Тук продължава укрепването на дигите на реката. Тук има натрупани наноси, дървета, паднали и клони. А бреговете са подкопани, което е довело до падането на два електрически стълба. Това е довело и до временно спиране на електроподаването в село Гърляно. Очаква се токът да бъде пуснат на хората, когато аварията бъде отстранена. Благодаря ти, репортерът ни Християна Стефанова, за ситуацията в село Гърляно. А като цяло опасната ситуация заради обилните валежи в страната вече се нормализира. Това обяви на брифинг на кризисния щаб към МВР директорът на Главна дирекция пожарна безопасност, комисар Николай Николов. Никъде в страната няма загинали, пострадали или бедстващи хора вследствие на пороите, но обстановката през нощта е била тежка. Най-големи поражения имало около София и в Кюстендилско. Ситуацията след проливните дъждове над Западна България през последното денонощие постепенно се нормализира. Под наблюдение остават определени реки, съобщи на брифинг на кризисния щаб към Министерството на вътрешните работи, директорът на пожарна безопасност, главен комисар Николай Николов. Най-сериозно е било положението около София, където имаше и най-много валежи. Дигата на река Какач край Мало Бучино вече е напълно възстановена, съобщи Николов. Повече от 300 човека от столичната дирекция пожарна безопасност и защита на населението за цялата столица бяха мобилизирани и се включат в аварийните дейности. На два пъти през нощта дигата пробиваше и биваше възстановявана. Заради повишеното ниво на река Искър на няколко места по поречието и превантивно са били укрепени диги. Нивото на реката продължава да е високо, което наложи да организираме освен наблюдение до вливането и в Дунав, да предприемем мерки по източване на два малки водосбора по реката, свързани с водно-електрически централи. Освободихме обем, така че да може да се поеме днес безпрепятствено и без да застрашим имущество на хората. Нивата на реките Струма и Места са се повишили с около 2 метра през нощта срещу събота. Това е причината от пожарна безопасност отново да предупредят общините Златоград, Крумовград и Елхово да следят ситуацията с повишено внимание. Продължаваме наблюдението на няколко реки. Това са реките, повтарям още веднъж, Струма, Места, Искър, Марица, Тунджа. Последните две реки се очаква да създадат, да повишат нивото си и евентуално да създадат някакви проблеми утре вечер и на трети сутринта. Продължава наблюдението и на язовирите. От пожарна безопасност обаче са категорични, че те имат капацитета да поемат още вода. Язовирите на територията на страната преди преминаването на силната буря на този циклон бяха в състояние, което позволи приемането на допълнителни водни количества. Това от своя страна предотврати непредвидимите наводнения.
Въпреки усложнената обстановка няма загинали, пострадали или бедстващи хора. През нощта две семейства и една жена са били изведени от домовете си в Пернишко, но ситуацията и там се нормализира. Железопътният и автомобилният трафик в страната са нормални, въпреки продължаващите на някои места дъждове. Нивата на всички реки на територията на София са повишени вследствие на обилните валежи от последното денонощие. Снощи нивото в язовир Суходол се е вдигнало чувствително и в момента той се изпуска контролирано. Това съобщи столичният кмет Йорданка Фандъкова, която посети един от най-критичните участъци. Река Асто била известна още като Суходолска в село Мало Бучино. Предприети са всички възможни действия за предотвратяване на наводнения по поречието. Бреговете на река Суходолска са обезопасени с чували, с пясък. Кметът на район Люлин, Милко Младенов, посочи, че коритото на река Стобъла в квартал Мало Бучино се чисти превантивно всяка година, а работи се и за проектирането на мост. Над 25 сигнала за наводнени мазета и булеварди са получени в дежурния оперативен център към Столична община само за изминалата нощ. Местните кметове са по места, за да оказват съдействие, посочиха още от общината. Заливане на пътя има на Калотинско шосе в район Връбница. Самото шосе не е затворено. Разлив има и в район Нови Искър, но опасност за хората няма, защото водата се излива към полето. Нови мерки срещу замърсяването на въздуха ще се задействат у нас през следващата година. Това съобщи министърът на околната среда и водите Нено Димов. Действията са били обсъдени по-рано през седмицата по време на работна среща с Европейския комисар по околната среда, морско дело и рибарство Кармен Овела в Брюксел. Министерството на околната среда и водите продължава приоритетната си работа по подобряването на качеството на атмосферния въздух у нас. Министър Нено Димов е представил пред Европейския комисар по околна среда, морско дело и рибарство Кармен Овела в Брюксел програмата на страната ни, заедно са набелязали планове срещу основните замърсители – отоплението с твърди битови горива и старите автомобили. Става дума за стандарти за съдържание на пепел и сяра в твърдото гориво, което се продава на крайния потребител. Това ще бъде контрол за продавачите, които продават. Какво да е това съдържание? Там взимаме норми, които най-близки до нашето състояние са в Полша. Взимаме неща, които те са направили и които са дали резултат. В малко по-дългосрочен план това ще бъдат изисквания към производителите на отоплителни тела. Там все още нямаме срокове, защото трябва да договориме с тях какъв е разумният срок и от тях на гледна точка. Все пак едно производство се пренастройва трудно. В рамките на първата половина на 2018 година ще се задействат и съвместни мерки с Транспортното министерство. Първата регистрация на автомобилите трябва да минава задължително през преглед, който е цялостен, т.е. включва и отпадните газове. Т.е. екологичните изисквания, засилен контрол върху годишните технически прегледи, включително стикери, които за годишен контрол, които да показват и екологичното състояние на колата, т.е. на кой сертификат отговаря, което пък ще даде възможност на кметовете при определени метеорологични условия да ограничават, ако решат, че има такава нужда, т.е. информацията ще е налична. През януари и февруари до година ще се проведат работни срещи между еврокомисаря Вела и министър Димов в Брюксел. Тогава ще се уточняват графиците за изпълняване на мерките. Решението на БСП да даде на Конституционния съд бюджета за 2018 година е по-скоро опит да се демонстрира активност, отколкото лежи върху правни основания. Така коментира намерението на левицата бившият финансов министър професор Христина Вучева в сутрешния блок на телевизия Европа. Тя е категорична, че документът, който определя приходите и разходите за до година, отговаря на управленската програма на кабинета. Решението на БСП да сезира Конституционния съд заради бюджет 2018 няма правни основания. Това мнение изрази в студиото на Европа сутрин бившият финансов министър професор Христина Вучева. В петък левицата обяви намерение да даде на съда процедурата по приемането на основния финансов закон заради първоначално приетото, а после отхвърлено предложение за отпускане на 1 милион и 130 хиляди лева за ремонт на Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски и Зографския манастир. Причината да се прегласува текста е, че средствата не бяха заложени в общата бюджетна рамка. Въпреки това, ремонтите ще бъдат извършени и пари за тях са осигурени от бюджета за религиозни дейности за 2018 година, който е в размер на 5 милиона лева. В това увери депутатите при прегласуването на текста министърът на финансите Владислав Горанов. Това обаче не удовлетвори БСП.
Не е прецедент да има желание от страна на опозицията за промени при обсъждането на бюджет. Но формата, начина по който сега беше сторено това, действително е прецедент. Нямам обяснение защо беше допуснато и от двете страни да се предаде такава форма на нещо, което можеше да бъде решено много лесно. Никой не отрича благородната цел на това предложение и съдържанието. Освен това, 1 милион не е никакъв проблем за 39 милиарда бюджет. Според Вучева, критиките на БСП към бюджета показват само желание от страна на опозицията да спори. В хода на разговорите и на дискусиите, те не показаха, че разбират какво точно искат да направят. Тоест, демонстрираха отсъствие на добри съветници, според мен, и въведаха тяхният лидер в обещания и приказки, които не по същество и не доведаха до нищо. Това е моята оценка, че им липсваше професионалният усет към тези проблеми и яснота какво точно искат да направят. Според Христина Вучева, определените средства за здраве са достатъчни, а новият министър Кирил Ананиев е човекът, който би могъл да реформира този проблемен сектор. Вярвам, че той е един човек, който може би ще се справи най-после с многото проблеми там. С него върви един чудесен специалист, каквато е Жени Начева, тя е замминистър там. Тези хора, аз вярвам, че ще направят нещо най-после да се повиши добрата организация, ефективността на използването на парите и да спрем до година по това време да говорим с същите недостатъци, които говорим от години наред. Сред най-сериозните постижения на бюджета е запазването на консервативния му характер, допълни Вучева. А увеличението на заплатите в бюджетната сфера, особено в образованието, е доказателство, че управляващите имат намерение да извършат реформите, които обещаха при идването си на власт. Нова висока оценка за развитието на българската икономика. Двете водещи международни агенции Fitch и Standard & Poor's повишиха кредитния рейтинг на България. Fitch увеличава дългосрочния кредитен рейтинг на България в чуждестранна и местна валута на 3 пъти Б от досегашното ниво 3 пъти Б минус, а перспективата и на двата показателя е стабилна. Повишеният рейтинг отразява подобрената оценка на България по отношение на външните финанси, като представянето на страната надхвърля средното по стандартите за категория 3 пъти Б. Анализаторите отбелязват, че през 2016 година България е нетен външен кредитор и се очаква позицията да продължи да се подобрява, излишъкът по текущ сметка е оценена 3,4% от брутния вътрешен продукт, подкрепен от повишаването на конкурентоспособността и диверсификацията на износа. Вторият фактор с висок принос към оценката на рейтинговата агенция е свързан с засилването на външните буфери на страната. Външните резерви представляват 49,7% от БВП-то, а коефициентът на външна ликвидност е оценен на 215% към края на 2016 година, които осигуряват адекватно покритие за поддържане на режима на валутен борд. Агенция Standard & Poor's пък повиши рейтинга на страната ни в чуждестранна и местна валута до 3 пъти B- A- 3 от 2 пъти B плюс B. Причина за това е засилването на външната позиция на страната, обусловена от продължителното нарастване на износа и на спестяванията. Според анализаторите на агенцията са намалели значително рисковете, свързани с съществена и внезапна промяна в финансовите потоци, идващи от чужбина, и в частност преките чуждестранни инвестиции. Публичните финанси също са оценени като стабилни и защитаващи валутния режим. Очакванията за растежа на икономиката са подобрени, а фискалната политика е оценена като консервативна. Повишеният кредитен рейтинг отразява подобрената оценка на България по отношение на външните финанси. Това написа премиерът Бойко Борисов в профила си в социалната мрежа Facebook, след като двете водещи агенции Fitch и Standard & Poor's увеличиха кредитния рейтинг на страната ни. Повишената оценка на анализаторите отразява засилването на външната позиция на страната, обусловена от продължителната експанзия на износа и нарастването на спестяванията, отбелязва министър-председателят. Представянето на страната надхвърля средното по стандартите за категорията 3 пъти Б, отбелязва още премиерът Борисов. Същевременно, оказва се, все повече млади хора в област Стара Загора са убедени, че мястото им е в България. Страната ни разполага с достатъчно учебни заведения и ресурси. Стига човек да има амбиции да се развива.
Това споделиха участниците в 6-та регионална годишна конференция на тема «За да живеем и работим в България», организиран от областния информационен център. Все повече млади хора искат да се развиват в България. Доказателство са младежи в Стара Загора. Около 100 души от региона участвали в конференцията «За да живеем и работим в България» споделиха, че не биха пестили време и умения, за да помогнат за подобряването на жизнената среда у нас. Сега ми предстои да кандидатствам и имах възможност да кандидатствам извън България, но се реших да уча в НАТФИС, в София и се подготвям в момента доста активно за този университет, тъй като смятам, че това е моето място, това е моята държава и всъщност напоследък започвам все повече и повече да осъзнавам как в България се чувствам на мястото си в дом. Избирайки България като място за учене и за работа след това, ние успяваме да подпомогнем развитието ѝ. И успяваме да помогнем на нашите връстници също да изберат България. Ако един човек успее да има волята, да има желанието и постоянния стимул, той може да успее навсякъде. Всеки в нас има заложено нещо, което може да развие, само да има наистина вътрешната воля да го направи. И в България също не сме една малка държава, ето дори чужденците идват, за да учат тук, а ние защо да отиваме там и да загубим това, което всъщност имаме. Според Виктория, която също вижда бъдещето си в България, младите хора се нуждаят от подкрепата и на по-възрастните. Има страшно много млади хора, които са активни и имат желание за реализация, но има и много по-възрастни хора, които убиват това с стереотипите, казвайки новото младежите в днешно време са еди какви си, това не е така. И просто ако ни дадете малко шанс, ние можем да се докажем пред нас и пред всички останали. България дава шанс на младите, смятат и чужденците. Yeah, there is somehow a narrative of hope, let's say, and future here. I have the opportunity to meet a lot of... България има алтернатива за младите хора. Аз се запознах с много от тях, които искат да учат и да работят тук и да допренесат за подобряване на средата за живот. Убедена съм, че България може да привлече младите хора. Сблъсъци белязаха началото на конгрес на третата политическа сила в Германия, Алтернатива за Германия, в град Хановер. Демонстранти опитаха да блокират улиците пред конгресния център, но бяха отблъснати от служителите на реда. На конгреса Алтернатива за Германия трябва да избере ново ръководство. Демонстранти, протестиращи срещу крайно дясната антиимигрантска партия Алтернатива за Германия, влязоха в сблъсъци с полицията в Хановер, където се провежда конгресът на политическата сила. Хората опитаха да блокират улиците пред сградата, където е заседанието, но полицията използва водни оръдия, за да ги разпръсне. Органите на реда са засилили присъствието си около конгресния център, за да осигурят защита на участниците. Конгресът на Алтернатива за Германия се провежда на фона на кризата в страната около съставянето на ново правителство. Ако двете водещи партии, консервативния блок на канцлера Ангела Меркел, Християн-демократически съюз, Християн-социален съюз и Германската социал-демократическа партия на Мартин Шулц, все пак подновят голямата коалиция, крайната десница ще стане водеща опозиционна сила в Германия, което е свързано с разпределението на някои важни постове в Бундестага. Освен това, АФД също участва в консултациите при президента Франк-Валтер Штайнмайер, за да изрази позицията си, а именно, че няма да подкрепи поредна голяма коалиция между партиите на статуквото. Конгресът на Алтернатива за Германия трябва да избере ново ръководство, след като само дни след парламентарните избори съпредседателката Фрауке Петри напусна партията и основа своя. Един от кандидатите за поста Георг Паздерски смята, че Алтернатива за Германия трябва да се подготвя за политическата отговорност да състави правителство. С това се разделяме до новините в 14. Останете с програмата ни и прогнозата за времето. Приятен и спокоен ден!